Това, което се случи в еврозоната е буквално сравнително нов феномен, който започна с кризата на Гърция, дълговата, и изключително много се изостри в COVID средата. Какво е това? Еврозоната, Европейската централна банка имаше мандат. Няма да купувате дълга на проблемни правителства. Няма да правите инфлация, да печатате пари. Имате един единствен мандат да има ценова стабилност. Федералния резерв не е така. Федералния резерв и ценова стабилност, но и да влияе на икономиката. В еврозоната не беше така. Това му беше хубавото. Той беше по модела на Бундесбанк, на немската централна банка, консервативно. Консервативно да се работи. Няма инфлация. Така беше заченато еврото. Затова то в началото изглеждаше като някаква алтернатива, дори на долара. Какво се случи в последствие? С Гърция и с проблемите страни, които задлъжняха много заради, казах ги, първородния грях на еврозоната, просто много ефтино се финансираха, очакваше се Германия да спасява, ЕЦБ почна да ги спасява. В един момент Европейската централна банка излезе от мандата си. Тя започна да печата трилиони, да купува дълга на проблемни правителства, да финансира проблемни правителства, да им дава възможност те да отлагат реформите. Тя стана политически инструмент. Това е изключително жалко. Излезе от мандата еврозоната и за 2% таргетирана инфлация. Тоест, тя каза на европейските граждани, абсолютно недемократично, ние, неизбраните централни банкери в Европа, можем да обираме вашите пари, да правим инфлационен данък и да финансираме определени политики. В COVID, разбира се, аргумента беше да се помага на правителствата, които задлъжняха до козирката, да се помага на хората. Разбира се, във времето видяхме и други такъв тип аргументации, които не бяха особено достойни. Третото много тежко флагрантно нарушение на мандата на Европейската централна банка е нейната идеологизация. Не можеш да идеологизираш парите, аз ви казах в началото. Парите трябва да са стабилни, те трябва да са предвидими. Когато Европейската комисия обяви, че ще прави зелена сделка, тя имаше нужда някой да й помогне. Кой? Този, който контролира парите. Един глобалистки финансов елит, не избиран от никого в Европейската централна банка, който каза на банките така: за да получите по операциите по рефинансирането, т.е. новите пари, за да може въобще да имате кредит, да нямате проблеми регулаторни, вие ще давате кредит само на такива бизнеси, които са зелени. Тоест, Европейската централна банка, тя стана един планов комитет по модела на Съветския съюз, изключително арогантна към нейния демократично възложен мандат. Тя стана политически орган. Започна да си заиграва с политиците. Излезе от мандата си и застраши еврото. Прибавете към това сега последните неща, които правят от ЕЦБ и Euroclear, да замразяват чужди активи, руски активи конкретно, утре са китайски, саудитски. Това влияе на целия свят като отношение към еврото и делът на еврото от глобалните валутни резерви отиде от 28, където беше пика, на 19. Тоест светът избяга от еврозоната. Защо? Защото и това е последното нещо, което влияе страшно много негативно на еврозоната. Тя помага на голямата геополитическа цел днес на Европа да се въоръжава. Излезаха Кристин Лагард, шефката на ЕЦБ, и госпожа Урсула фон дер Лайен на Европейската комисия, и казаха, че 10 трилиона европейски спестявания частни лежали по банките трябвало да се насочат към стратегическите цели, най-важното от които е въоръжаването. Какво излиза? Че днес този, който контролира парите, ги насочва за въоръжаване, отбрана и война. Не за бизнес, не за спестовност, не за прогнозируемост, не за инвестиции, за война. Ето защо самото евро се промени. Ето защо и нашата позиция на българите вече трябваше да се промени. След COVID окончателно. Защото еврото стана валута на войната, валута на високата инфлация. Инфлацията от 2% стана 10%. Стана двуцифрена. Реално и повече. Тоест, в времето конюнктурата се променяше и в един момент ние трябваше да винаги да сме умни и разумни и да преценяваме. И когато президента на републиката Радев попита сега ли е момента за влизането, отговорът категорично беше не е сега. И българските политици трябваше да попитат собствените си граждани, защото едно е да е началото на 21 век, когато перспективите са сравнително добри, съвсем друго е когато заради погрешната политика на Европейската централна банка, отлагането на реформите във Франция, в Италия и други,
Те достигнаха тия държави, 115% дълг Франция, 135% дълг Италия, 100% и повече кусор испанците. Неизплатими дългове. Фалирали финансово държави. Няма как да го изплатят. Огромни социални системи и някой трябва да печата пари, да прави инфлация и това нещо да го топи. Да, ама то е за сметка на гражданите. Да, ама то върви и с едно въоръжаване безболезнено за политиците, което ни тика към война. Това вече не ни устройваше. Така че ние трябваше да имаме друго решение.